Русенския университет е една от институциите в град Русе, която има решаващо значение за проспериращото развитие на града в последните години. В своята 70-годишна история през него са минали хиляди младежи, излезли са хиляди специалисти, една голяма част от които работят за нашия прекрасен град. Този, който избере това учебно заведение, трябва да знае, че влиза в един елитен университет с, може би, един от най-високите рейтинги в страната и още третата, четвъртата година му се дава шанс, ако е добър, да влезе в реален контакт с бизнеса и да се бори активно за своето бъдещо работно място. Може би това е причината над 10 000 студенти всяка година да посещават нашия университет и от него да излизат образовани млади хора, които да дават цялото си сърце и душа за развитието на град Русе.